Здравейте отново, драги зрители, в Халхабер Нюз, предаването за новини, което ще детронира независимите медии. Днес рестартирахме играта и по това имам предвид, че новините са едни и същи спрямо миналата седмица. Нашите два хедлайнера, Протест 2, 3, Протест 2 звучи по-добре, но Протест 3, бюджет, бугало. Тази седмица имаше не един, а два протеста, ще стигнем до тях. А от друга страна ще погледнем независимите медии какво правят, когато протестите се случват, и след това ще преминем на световните новини, а именно конфликта, войната в Украйна и как се отразява това върху целия свят. Минаваме след това към Блиц новините и накрая, ако имам желание, ще направя и няколко разни новинки. Само да сръбна малко кафенце и минаваме към новините за не един, а два протеста. Първия, който беше и насрочен, реално, беше Сарафов да се маха. Сарафов не знам как иска да се маха и как искаме да се маха, защото Сарафов реално не би трябвало да се маха от нищо, защото той няма права на прокурор, но се държи, което показва, че в България, страната на мечтите, можеш да си главен прокурор, стига много да го вярваш. Отделно Сарафов не иска да се маха, защото трябва да сипва на Благомир Коцев и линията, по която е решил да му сипва е отпуск. Защото отпуска, който явно Благомир Коцев си е взимал, се равнява на 6 месеца в ареста, включително и кратко прекарване на време в затвора, за да се сплашат и всякакви други кметове. Но на фона на това е искал да изшани държавата с отпуск, явно според Сарафов, и това е достатъчно престъпление за capital punishment. Отделно имаше спонтанен протест, когато сега то коя партия, мисля, че беше БСП, прокара бюджета. Оказа се, че е било по погрешка. Никой не е казал на БСП. Никой, разбира се, не е казал и на Росен Желязков, защото никой нищо не му каза, защото никой не му пука. Ако Танос беше в България, щеше наистина да попита кой е Росен Желязков. Но той нямаше да бъде познато лице дори на авенджерите. Политическите лидери на протестите, сиреч вчера Асенката и Божо Божанов, които се появиха на сцената, импромпту създадена, но те не знам дали я махат, не минавам там ежедневно, но няма и смисъл, защото поводи за протести много, призоваха за честни избори, имаше скандирания избори, Асенката пусна глас за химна, и аз припявах, но бях като футболист, само да движа устните, за да не си проличи колко ми е скапан гласа, който след пубертета се развали тотално. Така, ППДБ като политически организатори също така помолиха хората на протеста да се запишат, за да станат доброволци, за да няма шменти капели с бюлетините. Какво ще стане с машини и машинното гласуване, все още не е ясно. Дали ще имаме някаква куча марка машини или ще си използваме старите, хакерски. Напомням ви, че никой пак не беше наказан от ППДБ, защото явно няма доказателства, че са хакнати машините, но се върти тази опорка. Не знаем. Така, Делян Пеевски и Бойко Борисов са ларж не само буквално, а и в преносен смисъл. Под натиска на народа, или поне протестиращите, си махнаха охраната, или поне се прие да си я махнат в комисия, но не е гласувано в парламента, поне до момента, в който записвам това видео. А Делян си е тръгнал от кабинета с мутренски мерджански номер 222. Интересно ми е дали, както когато си регистрираш кола, можеш да дадеш повече пари, за да си запишеш по-готин номер кабинет в Народното събрание. Така, минаваме на независимите медии. Тази седмица излезе политическа диаграма на БНТ, телевизията майка, за подкрепата
или липсата на такава срещу правителството. Малко е трудно да се разчете диаграмата, защото коренно, кардинално различни неща са отцветени в синьо и малко по-друго синьо. Но, според мен, Кошлуков просто се грижи за хората с светова слепота да могат да са също толкова объркани, колкото нас, дали едно нещо има подкрепа или няма подкрепа. Отделно, Капитал днеска съобщават, че Цънцарова е свалена от ефир. Как смее да е толкова пристрастна и да си слага чаша не с логото на BTV, а Time for Change? Не знам, но важното е, че баш шефът на BTV е дошъл да се кара на BTV, а Асен Иванов, компрометиран и с това, че участвал на Бареков. Спомняте ли си предишните протести, още далечното минало, когато белите автобуси бяха нещо ново? Как Бареков се беше появил за Бойко Борисов да го обвинява, че е манипулирал вота. Асен Иванов е един от хората, привлечени да дават доказателства. И сега е шеф на BTV. Нито има осъдени, но явно неговата бойност, неговото желание да е в окото на бурята са достатъчни качества, за да е шеф на телевизия, която е известна като Бойко ТВ сред някои части на населението. Със същото експериментално ново по-бързо темпо ви съобщавам за трилогията на световните войни. Защото сме имали The Matrix Reloaded и сега сме на световна война, революции или поне в навечерието. Европейците отпускат безлихвен заем за Украйна. Безлихвен. Потребителски кредит почти, даже по-добре. На стойност 90 милиарда. 90 милиарда. Също така, изплащанията, които Украйна трябва да извърши към Европа, може да се случат чак след като Русия плати репарации на Украйна за щети. Което ми се струва като доста чат флекс на Европа, защото тръгва с така наречения assumption, че Русия ще загуби да плаща репарации. Преди седмица, отчасти за да не се занимават с ветото на Орбан, Европа замрази руските assets indefinitely. Но вчера и изобщо следствие на това, Русия ръмжи, че ще накаже европейците, като им вземе техните собствености, европейските, и или ги осъди. Чакам да видя дали това ще стане, както все още чакам да видя дали ще метне бомбите Путин, както заплашваше отдавна с ядрена война. Следващата новина е, че големият брат на България вече е малкият брат на Китай. Руско-китайските взаимоотношения се подобряват на хартия, или по-скоро Китай си купува Русия. И Китай си купува, пазарува си тъпи продукти, като например петрол. Няма преди, че са тъпи, че не са полезни. Петрол е едно от най-важните неща в живота. Но като цяло е суровина. И Китай си купува петролна далавера, а Русия купува малко по-сложни неща, като машини, превозни средства и електроника. Общо взето излиза на каквито цени Китай реши. И да, като цяло сделката не е много изгодна за руснаците, защото 1/3 от приходите или как се казва, може би по-точно дума е постъпленията в бюджета на Русия е именно от петрол и газ. Докато 1/5 от вноса на Китай е свързан с тези неща на Русия. Така че Китай в момента излиза като по-големия брат на Русия. Отделно, докато злодеите от Microsoft, Oracle и Nvidia и OpenAI се отжъркват колко е яко да имаш изкуствени интелекти и правят невъзможно да си потребител на RAM, видеокарти и всякакви компютърни неща, дори само хардуер, а не защото ти наблъскват в компютъра Copilot, защяло и нещяло, AI агенти, които ти изтриват файловете, това го махнаха вече, или поне направиха оптин и така нататък. Всичко е скъпо, така че ако не си направил компютър до сега, малко ще си прецакам в следващите месеци. Така че те
Съркъл джъркват и Тайван е свързан с това заради индустрията, от която всички тези компании зависят. Американците блъскат 11,1 милиарда военна помощ на Тайван в този контекст, защото китайците се готвят да капитализират на тази за тях близка провинция, а за тайванците не, по-скоро собствена държава. Отделно Доналд Тръмп прави анонс колко си е готин, докато освобождава друга диктаторска държава спрямо щатите, Венецуела. Нито Мадуро е пич, нито Доналд Тръмп е пич, но по-важното е, че Венецуела има нефт и като цяло никой не се кефи на Мадуро, така че ще се прости на Доналд Тръмп, че се опитва да отвлече вниманието от това, че епстинските файлове излизат. И сега минаваме на блиц рунда. Ще се опитам да си тренирам рапърските възможности, като все по-бързо се опитам да чета новини. Юнай и Руди разменят тупаници, но главно се перчат. Така и не разбрах защо, така и не ми пука. Българите ще следят отпадъците в космоса. Не е споменато дали вълка ще помогне при разчистването. За празниците, без синя и зелена зона за жълта павет на София през празничните дни. Отделно, Сръбската банка спира комисионите при обмен на динари към евро, за което са виновни според властта медиите. Медиите, враг и приятел номер 1 на властта. Сиквела на култовия музикален мокюментари, ако мога така да се изразя, или ироничен документален филм, сатиричен документален филм, Spinal Tap е отложен, защото Роб Райнер умря. В Хърватия и Румъния буквално има случаи на проказа, но на никого не му пука, освен на антимигрантите, защото се среща при мигранти май или allegedly или каквото и да е, но никой също така не му пука, защото проказата се лекува. Великобритания все по-де-факто е ФЕСа, въпреки че уж напусна, Великобритания влиза в еразъм. Папата моли за мир и поне да не делегираме убийствата в неминуемите войни, за които той моли да не се случват, на изкуствени интелекти. И тъй като съм скапан, изкарах цял работен ден за тези новини да си ги монтирам, а даже не се получи толкова добре, пак, минус. 5 out of 7. Няма да има разнимки. Само ще спомена кои новини бях помислил за разниките. Едната, разбира се, е скандалната новина за скрити камери в училищата. Върнете дъгата на децата. Другата е за 3 милиона откраднати от болница мисля, че беше евра, левове и франкове. Не знам защо болница има кеш 3 милиона, за които да се крадат. И третата, която е полезна, че е Здраве, апликацията, с която можеш да си проследяваш всякакви неща, като направления, протоколи и така нататък, може вече да се прехвърля на друг телефон. Затова просто да ви кажа весели празници, да ви е честита Коледата като дойде и да ви е честита новата година. И дано 2026 не апокалипсиса. Летвата е ниско. Чао!